Здравейте с новините по света и у нас. Тази вечер влизат в сила новите ограничителни мерки, въведени с заповед на здравния министър, за да се овладее кризата с коронавируса. Рестрикциите влизат в сила от 23.30 днес и са за срок от 3 седмици до 21 декември. Преустановяват се присъствените учебни занятия във всички образователни институции, училища и университети, извънкласните дейности и занимания, както и посещения в детски ясли. Удължава се забраната за работа на дискотеките и нощните барове. Забраняват се още посещенията в заведения за хранене и развлечения. Допускат се само доставки на храна по домовете. Затварят моловете. Там остават да работят само аптеки, оптики, банки, застрахователни, зоомагазини, доставчици на съобщителни услуги. Спират се екскурзиите. Забранени са посещенията в фитнес-центрове и всички спортни колективни мероприятия за деца под 18 години. Всички други спортни мероприятия се провеждат без публика, преустановяват се всички групови, културни и развлекателни мероприятия. Изключения са театрите, работят при капацитет от 30%, не се допуска ограничението на частни събирания и тържества с повече от 15 души. Кварталните магазини остават отворени, както и парковете. Остават отворени също църкви, джамии и синагоги. Променят се зелените коридори за пазаруване на възрастни хора. Според новата заповед, те ще са сутрин между 8.30 и 10.30. Днес данните за разпространение на коронавирус в страната показват 3568 нови случаи. Положителните проби са 39% от направените 9093 PCR теста. 6655 пациенти с коронавирус са настанени в болница. Отново голям е броят на излекуваните през последното денонощие. 2255 пациенти, а още 162 души са починали. Според доцент Андрей Чорбанов от БАН, разпространението на епидемията е много широко и мерките, които влизат в сила от днес, няма да дадат особено добър резултат. Ограниченията обаче трябва да се изпълняват. В сутрешния блок на БНТ доцент Чорбанов каза, че до нова година българската ваксина срещу COVID ще бъде готова. Съгласно плановете, които изпълняваме, имаме времеви граници, графици с Института Пастьор, изпълняваме си проекта до нова година, както сме декларирали, ние ще имаме в ръка ваксината. Нормалният път, който трябва да премине ваксината, е най-малкото да премине през много теоретични постановки, за да се покаже, че тя е ефективна и няма да има грешка. Великобритания поиска от своя регулаторен орган да направи оценка за временна доставка на ваксината, разработена съвместно с Оксфордския университет. Това е стъпка към целта, поставена от британския здравен министър Мат Ханкок, ваксина срещу COVID-19 да бъде налична преди Коледа. Фармацевтичният производител очаква да достави за Великобритания 4 милиона дози до края на декември. Министър Ханкок призова регулаторните органи да одобрят и друга ваксина, доказала 95% ефикасност срещу коронавируса. Но премиерът Борис Джонсън не изключи нови строги ограничения за нова година. Англия излиза от пълна карантина на 2 декември. И тази сутрин мръсен въздух в София. Според измервателните станции на общината, в Павлово фините прахови частици са били три пъти над нормата от 50 микрограма на кубичен метър. Според Европейската система за отчитане тази сутрин, освен в София, въздухът е много опасен за здравето още в Перник и Бургас. Гражданската платформа Air София отчита надвишаване на нормите повече от два пъти в по-голямата част от столицата. Днес буферните паркинги на метрото са безплатни и от общината препоръчват да оставим колите си и да ползваме градския транспорт.